Заедно с мен е треньорът на Ботев Пловдив, Николай Киров. Страхотен матч, несъмнено, но нека дадем думата да видим той какво ще каже. Господин Киров, как ви се видя матча? Страхотен може би за публиката, тъй като си отбелязаха 5 гола, имаше и доста ситуации, мисля, гради за един и други отбор. Най-вероятно се е харесал на публиката, но самия развой на матча на мен не ми допадаше и не ми хареса, тъй като започнахме добре, поверяхме с 2 гола и точно тогава допуснахме много елементарни грешки при изнасяне на топката, което ни костваше изравняването. За наша радост успяхме да се доберем до 3 точки. Имахте претенции при първия гол на Славия, Владислав Узунов го вкара. Имахте претенции към Лазар Марин, доколкото разбрах, че не е заел добра позиция. Вижте, всеки може да допусне грешка, затова аз не искам да ни коментирам тези неща. Знаехме силната страна на Влади Узунов, а именно да влиза навътре и да стреля от далечно разстояние. Бяхме подготвени за това нещо, но изтървахме този детайл. Многото промени в състава ли се получи така, че имахте проблем с изнасянето на топката в един период от време? Защото Лъчо Балтанов не бе на терена, Йордан Минев, който въобще не попадна в групата, Иван Чворович, който бе под рамката на вратата в миналите мачове, сега дадохте шанс на Кайзер да започне. Вижте, в този изгъстен цикъл неимоверно трябва да има ротации в състава. Днеска направихме така около 5 ротации в състава, които трябва, тъй като и в следващите 3 седмици при нас продължава този изгъстен цикъл. Няма как едни и същи футболисти да изнесат тежестта както на двобоите в Лига Европа, така и в първенството. Но за това всеки трябва, като влезе на терена, да защита най-вече своето име. Може би малко по-голямото напрежение в някои състезатели и липсата на самочувствие им пречи. Имат техническите данни да изнасят добре топката или пък да завършват контратака, но има малко повече напрежение, може би защото е началото на първенството. С течение на мачовете мисля, че ще се поотпуснат и по-младите момчета и ще играят все по-добре. В четвъртък се изправяте в Лига Европа срещу португалския Маритимо, в който има 11 бразилци. Готови ли сте за този сблъсък и може ли Ботев да поднесе и там изненадата и да постигне успех и да продължи напред? Вижте, за нас най-важното е първо да се възстановим в утрешния ден. Оттам да разузнаем по най-добрия начин отбора на Маритимо, тъй като това е в този момент е доста трудно. Те реално са играли само контролни срещи, а имат доста промени в състава като единици. Ще направим всичко това с щаба. Оттам вече да насочим вниманието и да запознаем състезателите за това, което им предстои. И надявам се в една чудесна атмосфера в четвъртък да се получи добър двубой. Разбира се, ние трябва да се използваме и нашите силни страни. Добре, господин Киров, пожелавам ви приказката за Ботев в Лига Европа да продължи и през следващите кръгове, най-вече срещу Маритимо.